Много от тях ще се обръщат към вас с отворено сърце. Но защо това сърце е отворено само когато идват избори? Защо ви говорят с толкова обещания, но забравят за вас веднага, щом спечелят властта? Защо говорят за чест и почтеност, а когато свършат изборите, затварят вратите си и забравят за хората, които са ги подкрепили? И за това искрено ви молим за прошка. И прошката е най-малкото, което могат да искат. Това, което те загубиха, са сараи, скривалища с злато и пари и щедри подаръци от олигарси с прякори. Мислят си, че са загубили това, което наистина е ценно за тях. Но знаете ли какво всъщност загубиха? Загубиха всички онези честни и трудещи се хора, които години наред им гласуваха доверие, а в замяна получаваха само празни обещания. И знаете ли защо стигнахме до тук? Когато ние правихме структурите, тогава се пиеше уискито в София. Духът на ДПС години наред беше тровен и убиван от тези, които си пиеха уискито и тези, които искаха да приличат на него. Но ние се противопоставихме. Ние изчистихме ДПС от алчността. Ние изчистихме ДПС от влиянието на Държавна сигурност и от влиянието на Москва. Ние освободихме партията от онези, които ни плашеха и живееха в сараи, построени на наш гръб. Новото начало означава да върнем ДПС на хората. Да прогоним тези, които ни плашеха и манипулираха, за да задържат властта. Това не е партията на Ахмед Доган. Това е партията на всеки един от вас. И ние ви я връщаме. С отворени врати за всички, които искат да градят. За всички, които искат да обединяват. Няма да им позволим повече да се подиграват с вас. Няма да им позволим да ви използват като валута. Заедно ще се изправим срещу тези, които ни разделят и ще върнем истинския дух на ДПС. Защото ДПС има нужда от ново начало. Гласувайте с номер 8 в бюлетината за ДПС ново начало. Купуването и продаването на гласове е престъпление.